играчи, какво става? Добре дошли в това видео, което е футболно. От колко време сме правили футболно видео? Браво, Ицака. Браво, Ицака. И всичко това благодарение на нашите партньори от TopGuru.bg. Имаме изключителното удоволствие да ви представим нашия най-нов онлайн курс Играчи онлайн академи. Здравейте, уважаеми приятели! Добре дошли в Играчи онлайн академи. Ще заснемеме три обучителни видеа, което първото ще бъде основите на футболните умения, във второто ще разучим различни най-интересни финтови движения, използвани от най-добрите световни играчи в момента и в историята. В третото обучително видео ще направим различни дрилове, ще комбинираме всичко и ще завършваме с страхотни удари във вратата. И след завършване на обучителната програма не забравяйте да вземете вашите специални сертификати за завършен курс с наши автографи. И да започваме? Време. Започваме. Давай. Ако искате да станете много добри футболисти, има линк отдолу в описанието. А сега ще правим FIFA гличове. Вие виждали ли сте гличовете? Да. Да. Дали сме компилации от FIFA гличове и ще се опитаме да ги пресъздаваме в реалния живот. Преди да продължим напред, искаме да ви кажем и за нашата специална игра, благодарение също на нашите партньори от Top Guru. В края на този месец, 31 декември, ще изтегляме един от вас, който ще има страхотната възможност да спечели екип на играчи FC. За участие единството нещо, което трябва да направите, е да си поръчате нашия пакет от Top Guru BG. Долу се. What? Help me! Help me! Nigga! Ние реално така си живеем. Да. Личните. Не забравяйте да погледнете нашия онлайн курс в TopGuru.bg, първият линк в описанието, и да си поръчате, за да участвате в томбулата за екип на играчи. Не забравяйте да харесате и профила на TopGuru в Instagram. И като си изпалите курса, може да ни тагвате на сторите и ние ще качим в нашите. Хайде, чао! Здраво!